Опашка от граждани се изви днес пред президентството за деня на отворените врати в институцията по повод деня на храбростта и празник на българската армия 6 май. Преди началото на деня на отворените врати, президентът Румен Радев и вицепрезидентът Илияна Йотова приветстваха в гербовата зала детски и ученически гвардейски отряди от 4 училища в страната. Скъпи млади гвардейци, добре дошли в президентството. За нас с вицепрезидента госпожа Йотова е огромна чест да ви приветстваме по случай 6 май. Ден на храбростта и празник на българската армия, който вече е и ваш празник. Нашите гвардейци са един от символите на българската държавност, носители на нашите традиции, еталон за родолюбие и доблест. Не забравяйте, че сте избрали пътя на храбрите. Носете с чест и достоинство гвардейската униформа. Пазете знамената чисти и неопетнени. Обичайте България и бъдете за пример във всичко, което правите. Президентът и вицепрезидентът се срещнаха и с 18-годишната Тереза Баевска от Велико Търново и Дориан Неделчев от Националната природо-математическа гимназия, избрани за президент и вицепрезидент за един ден в инициативата «Менеджер за един ден», организирана от Junior Achievement България. До 16 часа днес гражданите ще имат възможност да разгледат гербовата зала на Дондуков 2, огледалната зала, президентската библиотека, както и кабинетите на президента и вицепрезидента.